Здравейте, приятели! Днес ще направим едно космическо изцеление, което е за щастливи отношения, като тези отношения обхващат партньорството, отношенията с деца, родители и въобще като цяло отношенията в семейството. Ритуалът е подходящ за всички, които имат партньори, които нямат партньор и които искат просто да си подобрят отношенията със своите близки. Сега съм наблегнала малко на изцеленията, тъй като периодът е много силен и много изцеляващ. И затова после ще имаме повече гадания. Сега хващам просто енергията, защото няма смисъл да правим гадания, когато имаме негатив и на който му е блокиран живота от негатив. Просто дори да му правим предсказания, това, което трябва да му се случи, не може да му се случи. И затова използвам енергията да може да излезем на едно ново ниво и да вдигнем групово енергията, за да започнем едно ново начало. И така започваме. Този ритуал ще работи за мен и всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, моят род и техния род. И плащаме за него, като призоваваме Висшия съд, инквизицията, божественото и дяволическото дърво, и плащаме за този ритуал с враговете на езотерична школа Валкирия, с враговете на канала Веда Моран Одина, с враговете на моята магична практика, с моите лични врагове, с враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните близки, на техните семейства, на техния род, както и с враговете предателите на българския народ. Платено истина заклето. Този ритуал е много силен, ще имате странични ефекти. При тези, които има бисове, проклятия и по-тежка карма, може да чувстват нервност, да имате временни скандали, стресени вкъщи, но после ще настъпи мир и хармония. И затова, когато видите, примерно, че ваш близък иска да се кара с вас, просто напускате пространството и се стараете да не влизате в тези конфликти. За да се облегчават. Иначе скандалите по принцип са полезни, защото човек е набрал някаква негативна енергия и чрез скандала успява да си изкаже всичко, което трябва и да му олекне. И някой път, като минат скандалите, се оправят отношенията. Сега ще чистим на всички нива, като започваме с предживотното състояние. Като тук се активира кармичния съвет, който да преразгледа задачите, докъде сме стигнали и да ни помогнат с освобождението от кармата и да ни дадат насоки, знания и помощ. За просветление по-лесно да осъзнаваме по какъв път вървим. След това момента на зачатието, тъй като когато душата бива зачената, състоянието на родителите се предава на самата душа и детето тогава, ако родителите са напрегнати, минават през трудности, прихващат от негатива на родителите. Ако в момента на родителите е имало магическо въздействие, тук се възстановява момента на зачатие и се примахват всички метки, печати, които блокират живота на човек още от самото зачатие. Вътреутробното развитие, това е по времето на бедността, когато се чистят вътреутробни порчи, ако нещо е преживявала майката по време на самата бременност, като уплах, мъки, страдания, стрес или магични въздействия, се примахват от човека и се освобождава. При самото раждане, ако има някакви травми, ако има някакви негативи, които е прихванала душата на самото раждане, тук се изчиства и се изцелява и се примахва страха от живота, тъй като когато човек трудно се роди, той получава страх от живота и от това да го живее. Изчистваме от майчината болка, тъй като детето до 7-та си годишнина е свързано с майката, с едно поле и преживява всички мъки, всички емоции на майката като свои. И когато се сепарира и продължи да живее, много пъти не живее своя живот, а продължава да живее живота на майката. И има тогава проблеми между дете и родител, с майката. Може да има агресия, може да има обиди и неразбирателство между детето и самата майка. Чистим фантомната плацента, тъй като фантомна плацента имат почти всички, тъй като в стари времена, когато едно дете се е раждало, са примахвали плацентата, са изсушавали и са
обработвали по специален начин и тази плацента е служила като защита на човека, но в днешно време това не се прави и тя остава като енергийна структура, която пречи на човек да живее нормално, защото по тази плацента се закачат страшно много същности, които източват енергията на човека и му взимат благата и той не може да живее нормално. Другата структура, която човек може да носи, е родова структура. Тя се нарича злой рок или зла съдба, която наследява от предците, нали, от рода. Прекъсваме, този злой рок води човека към мъки, страдания, нещастия, лош късмет и повторение на съдбата на бабите и на дядовците. Изчистваме канала на майката, за да може да се изчисти женското божествено начало, да се оправят отношенията с майката. Тъй като когато не се разбираме с майката, не можем да имаме нормален, любовен живот, да създадем семейство и да бъдем щастливи. Създаваме сепарация с майката, отделяме ви, ако има нездравословни отношения между вас и вашата майка. Ние прекъсваме тези връзки, всеки става самостоятелна личност. Примахваме всякакви травми, които може да сте получили от своята майка по време на възпитанието. Комплекси, които може да са получени от майката по време на възпитанието, от критики, неодобрение, отхвърляне и прочее. Изчистваме канала на бащата, мъжкото начало. Когато този канал е нарушен и не сме в добри отношения с бащата или сме расли без баща, не можем да бъдем смели и да имаме финанси и светът ни отхвърля и се превръщаме в жертва и се радваме в кавички на лошо отношение от другите хора, тъй като те усещат, че няма защита човека и започва едно мачкане от всякъде, ощетяване, отхвърляне, ограбване и всякакви ситуации с насилие и лошо отношение. Правим сепарацията с бащата, защото много хора не са се отделили от баща си и също могат да живеят неговия живот. Примахваме всички травми, които може да сме получили от бащата. Без значение имало ли го е, нямало ли го е. Това е тук травмата на отхвърляне, на изоставяне или на прекалено лошо отношение, или когато детето наблюдава отношенията между родителите. Ако родителите са имали лоши отношения, започват хората да живеят, като пораснат, живота на своите родители. И се избират такива партньори, подобни отношения и прочее. Освобождаваме се, махаме комплексите, които са получени от бащата или личността, която е играла ролята на баща по време на възпитанието и на живота. Хармонизираме мъжкото и женското божествено начало, така че да се уважават, да се обичат. И нали, това е инь-ян енергията, която всички носим. Изчистваме всички възможни детски травми, които може да сме получили по време на нашето детство от всички хора, с които сме се сблъсквали. Изчистваме и всички свои травми, които сме получили до ден днешен в живота си. И активираме изцелението на личната карма, която носим от миналите си животи, от този живот. Активираме изцелението на семейната карма. Това е кармата, която наследяваме от родителите, техните трудности, техните задачи. Родовата карма, която е от предците, родовите наказания, трудностите, които наследяваме от бабите и дядовците. Анулираме всички кармични контракти за сложни и тежки кармични отношения с всички други хора и между нас в семейството. Изгаряме всички кармични възли. Нали, те най-трудно си горят. По принцип, анулираме всички кармични отношения, които са сложни и тежки, зависимости, мъки и страдания в отношенията с другите. Това включва деца, родители, партньорства, приятелства. Активираме изчистването на всички видове магии, които са правени върху нас и нашите близки. Активираме изчистването на проклятия до 16-то коляно назад. И изчистването на наказания. Нали, това тук си е специално за наказание. Адови метки, адови печати. Примахваме триъгълници във взаимоотношенията.
когато трети лица се мешат в нашите отношения, не само в партньорството, а и с деца и родители. Примахваме програми на разводи. Изцеляваме рода от неупокоени души, упокояваме всички души в рода. Изчистваме вредните навици, които сме наследили от минали животи по рода. Активираме екзорсизъм, защото всички тези навици и поведенчески модели идват от рода. Активираме енергията на любов. Възстановяваме любовните отношения, разбирателството. Активираме партньорството, щастливото партньорство, така че всеки един да има щастливо партньорство с най-подходящия партньор. Активират се щастливите семейни отношения с партньори, родители и деца. Разбирателството между всички в семейството. Възстановяваме сексуалния живот, за да се възроди и хората да са щастливи един с друг в интимен план, да има съвместимост. Примахват всякакви дискомфорти, трети лица и несъвместимости, проблеми. Активираме семейното щастие. Активираме продължението на рода, родителството, раждането на деца, разбирателство с тези деца. Активираме потоците на финанси, на пари, на богатство. Потоците на успеха. Така че всичко, което правим, да бъде успешно, да има късмет, богатството, да сме богати, да сме проспериращи, да имаме всичко, от което се нуждаем. Активираме знанията, от които имаме нужда, просветлението, обучението, образованието, духовното израстване и развитие. Ето го и духовното израстване и развитие. Правим пълен рестарт на старата система. Рестарт на системата, като се освобождаваме с лекота от миналото, от рода. Активираме новото начало и активираме защитата. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените пред тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна, агресивна защита. Истина заклето. Благодаря. Гледайте този ритуал колкото можете повече пъти, също и по необходимост, и ще забележите как вашия живот постепенно става по-добър, като тези космическите изцеления са доста силни и дават доста бърза развръзка на събитията, затова ги използвам в момента, за да си бием по един шут нагоре и напред. Пожелавам на всички много успехи, очаквам ви с новини за пръстени, за годежи, за сватби, за любов, за радост, за бременности, за деца и за всякакви такива хубави събития. Който е скаран със своите деца, нали, ще се сдобри с тях и най-дългия срок ще бъде някъде в рамките на 1 година. Така че действайте и ще си споделяме радостта. Чао, чао!